Добър вечер на всички. За втори път се срещаме в този гостоприемен дом на куклите, който аз бих нарекал храм на естетиката и красотата, създаден, поддържан от Жени, нашата духовна сестра, с любов, търпение, с изключително упование. Благодарим за нейното любезно гостоприемство и за възможността да общуваме в светлината на словото на един велик духовен учител, който ни е събрал днес. И понеже няколко пъти чухме думата озарение, какво си представяме, когато я употребяваме? Да си озарен, това означава да си обгърнат от виделината, от духовната светлина. От светлината на духа, който е вездесъщ, присъства навсякъде и във всичко, и чието присъствие и действие усещаме най-ярко, най-дълбоко, именно в словата и в проявата на един такъв духовен учител. Днес в навечерието на най-великия християнски празник, Възкресение Христово Великден, е естествено да отправим и физическите си очи, и духовния си взор към темата за Христос, за да се потопим в тази висша вибрация, не забравяйки, че учителят Бен Садоно, който е мотото на нашето събиране, е продължител, актуализатор на неговото дело. Христос. На първо място, произход и същност на Христос. Цялото западно-езотерично познание е съсредоточено около личността и делото на Христос. А всички автентични окултни школи и на изток, и на запад са единодушни по въпроса, че Христос е най-извисеното, най-високо еволюиралото космическо същество, което се е въплъщавало или вселявало на Земята за цялата история на нейното съществуване като планета. Според християнското учение, Христос е въплъщение на второто лице на Света Троица – Бог Син, Бог Слово. Той е изкупител на човешкия род от греха, на всички хора и за всички времена. Той е и спасител на човеците, защото чрез своята мисия им разкрива пътя към спасението. Той е дългоочакваният Месия. Служението му в плът е трояко, като небесен цар, като вечен първосвещеник и като Божий пророк, който възвестява истината за вечното царство на мира и справедливостта. Според духовното познание, той е космическо същество с божествен происход, проявеният в материалния свят Бог. Живият Бог, най-великият духовен учител не само в историята на планетата Земя, но и в целия космос. Христос е първото самоограничение на Бога, чрез което Бог се е проявил в битието. Това е акт на Божията любов, който ние възприемаме като дух на Христос. Следователно, Христос е конкретен израз на онзи изначален и първичен импулс на върховното божество да изявява себе си в сътворение от него свят като любов. Което означава, че Христос не е нищо повече или по-малко от въплатената в света на формите Божия любов. Христос от гръцки език означава помазаник, не е собствено име, а духовно звание или титла. Той е равностойно на еврейския първоисточник Мешиях на иврит, от което транскрибирано се получава по-популярното име Месия. Следователно, Христос е точен превод на еврейското оригинално понятие Месия. Христос е, според учителя Бен Садоно, цитирам, първата проява на Бога в битието като любов. Край на цитата. Същия духовен учител го определя и като, пак цитирам, най-великият дух на Земята, на Вселената. До тук. И доколкото самият Христос
в разговора си с самарянката свидетелства, че Бог е дух в Евангелието от Йоан 4 глава 24 стих, то стигаме до извода, че Христос е еманация, пълно проявление на самия Божий дух, на самия Бог. На второ място нека да се опитаме да направим разлика между Исус и Христос, защото такава има. Исус е от еврейското Йешуа, на гръцки език означава Спасител. Той е духовен учител от земната иерархия, известни под названието Светоначалие, която наблюдава и ръководи еволюцията на планетата Земя и земното човечество. Иисус е бил човек като всички нас и по пътя на духовното си развитие е достигнал ранга на велик учител. Той е предложил доброволно тялото си на Христос за неговата 3-годишна мисия на Земята с цел да бъде изпълнен Божият план за човешкия род в прехода от инволюция към еволюция в тесния смисъл на понятието. Тялото на Иисус е било подготвено твърде дълго за въплъщението на Христос, предвид огромната разлика във вибрационната честота на духовната същност между двете същества. Според Библията, от родоначалника на еврейския народ Авраам до рождението на Иисус са преминали 42 поколения. От Авраам до Давид 14 рода, от Давид до Вавилонския плен и преселение още 14 рода и от Вавилонския плен и преселение до Исус още 14 рода. Сравнете Матей 1 глава 17 стих. В Евангелието от Матей 1 глава родословието на човешкия род е дадено в частта му от Авраам до Исус, наричан Христос, както гласи Матей 1 глава 1 до 17 стих. А в Евангелието от Лука 3 глава родословието е представено в обратен на хронологията ред от Иисус чак до първия сътворен човек Адам. Лука 3 глава 23 до 38 стих. Като след името на Адам е отбелязано Божий сирич Иисус Христос е Син Божий. Цели 42 поколения са били необходими, за да се въплъщават в тях индивидуалности с все по-пречистени и извисени тела, не само физически, но и духовни, за да се стигне до възможността Христос да се всели в Исус и то само за 3 години земно служение. Доктор Рудолф Штайнер, основателя на антропософията, твърди, че физическото тяло на Исус, колкото и отлично да е било подготвено, не е било в състояние да издържи повече от този 3-годишен период извънредно мощните вибрации на Христовото същество, както го нарича той. Продължаването на присъствието на Христос в това тяло извън установения предварителен срок, в който той е трябвало да осъществи мисията си, е щяло да доведе до разпадането на телесната конструкция на Исус, до нейното унищожение. С такава точност работи Божият промисъл. При него няма празно място и излишно пропиляно време. Христос е велико космическо същество, най-висшето божествено въплъщение, еманация на Божията любов, мъдрост и истина, аватар, което на санскрит, на езика на древната индийска езотерична философия и мъдрост, означава инкарнация на върховното божество, което притежава всички негови характеристики и достоинства. Той е най-издигнатия духовен учител на Вселената. Христос, както казва и нашия учител, е единственият велик духовен учител в историята на човечеството, който не е от човешка еволюция. Тоест не е преминал в духовното си развитие през природните царства – минерално, растително, животинско и човешко. Всички останали духовни учители, познати ни от историята, са от човешка еволюция. Следователно Христос не е просто пръв между равни в сравнение с останалите духовни учители, а е несравнимо по-извисен в духовно отношение от тях. Христовият дух се е вселил за период от 3 години в тялото
тялото на учителя от земната иерархия Иисус, за да изпълни своята мисия. Заради това вселяване той се е смалил в кавички, израз използван от учителя, т.е. той се е самоограничил 78 милиона пъти, според свидетелството на учителя Бен Садуно. Разбира се, не чисто пространствено или математически, а енергийно. Понижил е вибрациите си до поносима за телесната структура на Исус честота. Всички други духовни учители преди Христос могат да бъдат разглеждани като подготовка за Неговата мисия, а всички, които са дошли след Него, като укрепване на делото Му за победа на еволюционния импулс. В този смисъл, възникването на религиите, предшестващи изявата на Христос, е подготовка на общо човешкото съзнание да разбере Неговото благовестие, да осмисли идеите Му. Съответно, религиите, създадени след Христос, би трябвало да имат за главна задача да въплакят в живота истините, възвестени от Него. На трето място нека да се спрем на мисията на Христос. Мисията на Христос е свързана с най-важния космически момент в историята на Земята и планетарното човечество. Прехода от инволюционен към еволюционен етап на развитие. Еволюционният импулс, посят от Христос в душите на хората и в аурата на Земята, започва постепенно да дава плодове, но утвърждаването му е твърде забавено поради неправилната реализация на колективната свободна воля на земните хора, резултат от илюзии, заблуди и неадекватна ценностна система. Животът, учението и делото на Христос е онзи крайъгълен камък, който разделя на две не само летоброенето на съвременната цивилизация, но и пътя на човека към съвършенството, който е път към Бога. Затова е и напълно справедливо да бележим ерата преди изявата в плът на християнския Бог Слово, като времето преди Рождество Христово, а съответно новозаветната епоха, като времето след Рождество Христово. Няма съмнение, че Христос е най-великият от пратениците на Бога, слизали някога на земята. Той е най-чистият от всички хора за всички времена. Най-възвишената душа, която е посещавала този свят, и най-съвършеният дух, който е озарил човешката мисъл с истината за пътя към Божественото. Във втората половина на 19 век, 1864 година, на планетата се въплъщава високо еволюирало същество, известно със земното име Петър Константинов Дънв. След навършване на 33 години, той предоставя себе си за вселяване на мировия учител Бен Садуно, еманация на духа на истината, според християнската и езотеричната терминология. Бен Садуно слиза от божествения свят на Земята с задачата да възроди и утвърди Христовия еволюционен импулс, както и да подготви условията за второто пришествие на Христос през 20 век. Бен Садуно е велик учител от школата на Христос, тясно свързан с духовното развитие на земното човечество и в частност с България и българския народ. Особено важен елемент от мисията му е да постави основите на нова планетарна култура, културата на Божествената любов. Какви са резултатите от успешното изпълнение на мисията на Христос? Първо, пречистване на астралния свят от отрицателните натрупвания, плод от неправилния живот на хората и от дейността на черната ложа. Второ, окончателна победа на еволюционния импулс. Трето, Христос поема функциите на планетарен дух. След победата си над, както е казано в Библията, над княза на този свят, Луцифер или Сатаната, с което от този момент се ангажира пряко с еволюцията на Земята и човечеството.
независимо от всички останали негови космически задачи, които обхващат цялото творение. И на четвърто място, изплащане на планетарната карма, което на църковен език се изразява с плащане на греха на всички хора за всички времена. Изкуплението, което осъществил Христос. Идването на Христос в плът на земята е, според учителя Бениса Доно, цитирам, най-важното събитие в историята на човечеството. Край на цитата. Ние приемаме безрезервно тази оценка и сме склонни да я допълним. Христовата мисия на нашата планета е най-важното събитие за човечеството не само за миналото и настоящето, но и за бъдещето, към което то се е устремило. Делото на Христос е мисия на любовта, милосърдието и саможертвата. И трите така формулирани характеристики на Христовото проявление на земен план могат да бъдат отнесени като същност, размах, дълбочина и степен на въздействието само към личността на едно божествено същество, изразяващо в пълнота съвършенството. Нека да се спрем специално и на темата за второто идване или пришествие на Христос, която малко или много занимава ума и на всички хора, дори на тези, които определят себе си като невярващи. Второто идване или както е прието да се назовава в църковната лексика пришествие на Христос, не е в плът, т.е. не е в материално тяло, както го очакват християните по цял свят. Макар че те имат предвид прославено в кавички, сиреч одухотворено тяло, все пак става дума за материя, физическо вещество с по-фин състав. Второто пришествие на Христос е, според определението на учителя Бениса Доно, като вътрешна светлина в умовете и сърцата на хората. Това е дефиницията на учителя за второто пришествие на Христос. Тази светлина, пояснява учителят Бениса Доно, ще привлече всички хора около Христос, като около велик център. Човешките умове и сърца ще се разтворят и ще приемат Христос отвътре. В този процес именно се състои съдържанието на второто Христово пришествие на земята. Не външно материално явление, а вътрешен невидим процес на разгръщане на човешката духовна природа, придобиваща способността да се докосне до Христовото съзнание и да се съедини с Него. Според авторитетни източници на духовното познание, второто пришествие вече е факт. То се е състояло през миналия 20 век като следствие от успешната мисия на учителя Бениса Доно. В резултат от нея, Христовият дух е изпълнил цялата духовна атмосфера на планетата Земя, включително етерния свят, етерната зона или четирите горни подполета от физическото поле. От този момент нататък всеки земен човек, който е развил етерно зрение, може да общува пряко с Христос. Духът на Христос вече присъства с още по-голяма интензивност в земната аура и в пробудените души. Затова, че неговата мисия на учителя Бениса Доно е довела до това второ пришествие на етерен план на Христос, говори и великият посветен Рудолф Штайнер, за когото вече споменахме. Без да назовава поименно личността на учителя, но става ясно, че има предвид именно него. Редно е да кажем няколко думи за това, какъв е Христос като най-съвършен образец за подражание. Всички ние търсим такива образци, защото чувстваме, че те притежават качества, които ние бихме искали да придобием и следвайки ги, изпълнявайки техните завети или просто личния им пример, ние повишаваме своя духовен ръст. Христос е съвършен образец за подражание по отношение на демонстрираните от Него – любов. Той изяви в пълнота любовта на Небесния Отец към всички същества и най-вече към земните хора. Христос, чрез житейския си подвиг, доказа на практика, че Бог е любов. На второ място – милосърдие.
Христос откликна на болките, страданията, болестите и тегубите на огромен брой земни люде. И не само чрез искрено състрадание, но и чрез конкретни действия на Божествено милосърдие, изцеление, подкрепа, насърчаване, възкресяване от мъртвите. На следващо място – смирение. В миговете на най-дълбоко унижение и незаслужено понасени мъчения, Той демонстрира величието на Своето Божествено смирение. Прикован на кръста, понасяйки разкъсващи плътта и душата страдания, Христос намери у себе си сили да отправи зов към небесния си баща за Своите мъчители. Боже, прости им, те не знаят какво вършат. Лука 23 глава 34 стих. Той се снизи многократно от висините на Божествения свят, за да приеме човешка форма и да покаже на хората какво значи смирение. По-нататък, жертвоготовност. Саможертвата на Христос промени невъзвратимо облика на земната действителност и хода на човешката еволюция. Тя бе плод на дълбокото прозрение, че само личният пример на постигналия божествено съзнание е в състояние да пробуди човешките души и да ги насочи по пътя на самоусъвършенстването. Христос доказа, че можеш да познаеш Бога само ако пожертваш човешкото, сиреч земното, материалното, плътското, тленното. Друг пример за подражание – безкористие. През целия си земен живот Спасителят лекуваше, проповядваше и помагаше, без да очаква нищо от хората. Всичко, което извърши за тях, не бе с цел награда, а за да им разкрие истината, че са деца на Бога и че са достойни за Неговата любов. Силата, с която Христос понесе всичките си страдания, извираше именно от Неговата абсолютна безкористност. Той е образец и за служение. Христос показа как трябва да служим на Бога. Всеотдайно, напълно безкористно, с целия си потенциал, с всичките си мисли, чувства и действия. С готовността за саможертва, посветена на един велик идеал. Само по този начин служителят на Всевишния се превръща в Негов син по заслуги и по благодат. И накрая Той е образец за божествено съвършенство. Той, който призова хората да станат съвършени като Небесни Отец, един от златните стихове на Библията, който знаете всички, бъдете съвършени и вие, както е съвършен ваши протеса на небесата, Матей 5 глава 48 стих, по най-убедителен начин изяви божественото съвършенство и обеща на всички, които следват очертания от Него път, да достигнат до същите духовни висоти. Христос, единствен измежду всички духовни учители на човечеството, имаше моралното право да заяви за себе си: Аз съм пътят, истината и животът. Йоан 14 глава 6 стих. В съответствие с тълкованието на учителя Бенисад Оно, пътят е, цитирам словото на учителя, движението на духа в разумното прилагане законите на природата. Животът е, според учителя, хармоничното организиране на елементите и развитие на силите в божествената душа на човека до тук. А истината е, пак според учителя, проява на единия Бог, който създава условия за развитие на всички живи същества. Край на цитатите. Духовното познание ни помага да допълним проникновеното тълкование на учителя Бенисад Оно на разглеждания библейски стих последния начин. Пътят, това е пътят към Бога, който задължително минава през Христос, т.е. през придобиване на Христово съзнание, съединяване с Божественото начало у самия себе си. Истината. Христос е проявление на Божия дух, който е дух на истината. Христос
не изразява истината. Той е самата божествена истина. И накрая, животът, придобиването на Христово съзнание е гаранция за вечен живот. Именно Христос е този могъщ космически дух, който свързва човешките души с божествения свят на истината, в който, казва учителя, се крият великите цели на всяко битие. Дотук цитата. И ще завършим с последната тема, която е разгледана от учителя, Христос като колективен дух. В словото на учителя Бенисар Дуно, Христос е дефиниран като, цитирам словото на учителя, сбор от всички синове Божии, чиито души и сърца бликат от живот и любов. Всички синове Божии, съединени в едно, всички разумни души, които живеят в божествено единение, това е Христос. Край на цитата. Тази реплика на учителя Бенисар Дуно определя Христос именно като колективен дух. Да си колективен дух не означава, че си лишен от индивидуалност, а че обединяваш в себе си духовната енергия на множество души. В нашата епоха Христос, чрез своето неизменно присъствие и върховно ръководство на общочовешката еволюция, преоткрива за нас пътя на окултното ученичество, на братството между хората и служението на Божественото. Законът на духовното развитие изисква от нас да откликнем с готовност и по достоинство на Неговия призив. Непреходността на Христовото благовестие, Неговата непомъркваща актуалност, се изразява във всяка епоха от човешката история по специфичен начин, съответстващ на тенденциите и социалните акценти на това време. А от друга страна, невидимото присъствие на Христос между нас в периода след Възнесението му предлага възможност Той да се изявява и чрез други проводници, освен познатите ни от Библията. И ако сме напълно уверени, че и днес Христос ни говори и ни напътства по пътя към съвършенството, то следва да се отнесем с доверие към Неговото настоящо послание. Не бива да забравяме разпънатия Христос, но за нас по-важен от всякога е възкръсналият Христос. В днешния ден на планетата Земя, най-извисеният учител на Вселената се обръща към пробудените души с нов апел. Бъдете всички прилежни ученици, добри братя, верни и истинни служители. Само изпълнявайки това поръчение на Богочовека Христос, ще се превърнем в творци на новата култура, която вече се разгръща на планетарно равнище. Благодаря ви за вниманието. Имате думата за въпроси, коментари. За Христос като колективно същество. Понеже наскоро ми се случи да намеря и двата, да ги преживея и да се обърна към тази мисъл, защото до сега сме свикнали, нали, Христос като единично същество, като Христос Син на Божия, Христос, който е в нас. Но когато го ставиш в словото на учителя, това беше беседата да не се смущава сърцето ви. И в нея той каза, може да го разглеждаме като единично, като колективно същество, като колективно, то почти също това, което и вие казахте, представлява. Сбора на всички човешки души, казва, представлява тялото на Христа. Сбора на всички същества от духовния свят изграждат сърцето му, а божествата изграждат ума му. Тази велика картина, нали, когато се опитаме да си всичките тези неща, как
как изглежда тялото на Христа, за мен беше много впечатляващо. Да, защото надявам се, че е станало ясно от тази лекция, че Христос всъщност това е проявеният Бог. Като такъв той притежава всички характеристики на самия Бог. Цялата пълнота на неговите достоинства, неговото съвършенство, неговата абсолютност. В случая, както го описва учителя, можем да го сравним и с едно дълбоко духовно понятие, известно от Кабала, Адам Кадмон, космическия човек, от когото всички ние сме клетки в неговия всеобхватен вселенски организъм. Така че действително Христос може да бъде разглеждан и като индивидуалност, т.е. като пряко проявление на Бога, като проявение Бог, като живия Бог в плът, а от друга страна като колективно същество или колективен дух, изграден от всички останали същества, които населяват творението. Може ли да попитам? Дали сте срещали учителя да говори за тези думи, които Христос изрича и не са на... Нали те са на друг език? Дали някъде словото на учителя... Думите, или и това, и при дъщерята на Яир. Талита куми. Да. Двата израза са на арамейски език, който е бил говоримия език в Палестина по времето на Исус Христос. Ако си спомняте филма на Мел Гибсън за страданията на Христос, който се появи на нашите екрани през 2004 година, той беше изцяло на арамейски език, което прави чест на автора на Мел Гибсън, че е успял да издири такива специалисти, които да преведат целият текст на филма на арамейски. Арамейският е също от групата на семитските езици. Не се е съхранил в чист вид до ден днешен, но все още се изучава, както и други така наречени мъртви езици. Или ламах савахтани, както е дадено и в превод, означава Боже мой, защо си ме оставил или изоставил. Талита куми означава момиче стани. Тоест, това е призива, с който Христос възкресява това момиче, което вече е заминало от този свят. В двете реплики има заложен дълбок смисъл, защото всяко слово, което извира от Божията уста, е многопластово, с многостранна насоченост. Естествено, че Бог никога не е изоставял Христос и не би могъл да го изостави, защото те са едно. Но в случая това е вопъл на неговата човешка природа, която би трябвало да изтърпи всички унижения и мъчения, без да има никаква привилегия, без да ползва никакви отстъпки за това, че той е божествено същество на земята в плът, и то, за да може да изкупи планетарната кара. Ако той не беше понесъл униженията и мъченията, както всяко друго човешко същество, и то в такава засилена, жестока, унищожителна форма, нямаше да изпълни тази част от мисията си. Така че приемаме, както каза и богословието, то е съвършено единство от човешка и божествена природа. Съвършен човек и съвършен Бог. Затова Ориген през 3 век го нарича богочовек. Това не е библейско понятие. То е въведено именно от Ориген, един от най-великите учители на ранната църква. Приемаме именно, че това е вопъл на неговото човешко естество, което страда, както и всеки друг, би страдал на негово място. От тази непоносима болка, от унижението, от скръпта и от всичко останало. Що се отнася до репликата, отправена към момичето Талита куми, тя може да бъде възприета и като формула. Известно е, че има молитви и формули. Учителят дал и от двете в огромно изобилие. Аз лично си позволявам да смятам, че молитвата това е път, който трябва да извървим. Тоест има известна продължителност, има едно разгръщане във времето, настройване и така нататък.
молитвеното състояние, което следва да придобием, е задължително, докато бих оприличил формулата на ключ, с който директно отключваме вратата на тайните. Тоест нейното действие мигновено стига да бъде вложена необходимата енергия. И затова смятам, че можем да възприемем тези думи на Христос като една формула за възкресение. Може ли да попитам? Заповядай, Марги. Благодаря. Знаем, че или поне сме чели, че Исус Христос е бил един от небесното същество, което е така дало възможност да се изяви свободната воля в човешката еволюция. И какви са последствията от допускането на свободната воля за човешката еволюция? Първо, мисля, че ние направихме едно достатъчно ясно разграничение между двете индивидуалности. Исус като учител от земната иерархия на светлината или земната иерархия на Вселеното бяло братство, наречено още Светоначалие, който предлага доброволно тялото си за 3 години на великото космическо същество Христос, проявения Бог. Тоест, името Исус Христос, използвано в църковната лексика, в християнското учение, не е име на една индивидуалност, а на две съединени за определен период от време индивидуалности. Що се отнася до свободната воля, естествено е, че Христос с качеството си на елемент на неделима същност от Божията цялостност е участвал в творческия процес във всички негови етапи, включително и в сътворяването на човека като такъв. Бог, включително и Христос, като част, ако си представим, че това е Божествения съвет на Света Троица, които са едно, не може да не е взел участие в взимането на решение, съжалявам за тавтологията, за предоставянето на човека на свободна воля. Каква е нейната връзка с еволюцията? Пряка, неразривна, задължителна, неотменна. Ако няма свободна воля, не може да има еволюция. Защото чрез свободната воля, която предлага право на свободен избор и на самоопределение, човек взима решение и прави стъпки по духовния път към Бога. Свободната воля му дава да се ориентира към доброто и да върви по пътя към духовното съвършенство, както е очертан и от самия Христос. Ако нямахме свободна воля, ние щяхме да бъдем просто едни марионетки или кукли в ръцете на някаква съдба, която би си играла с нас, както тя намери за добре. Развитие, духовно развитие, израстване, еволюционно усъвършенстване може да има само при наличието на свободна воля. Така че връзката е неотменна. Заповядайте. Благодаря. Като казвате за Исус и за Христос, нали, като две отделни, тогава в края на декември ние честваме Рождество Исусово, нали? И тогава върхвите при кого отиват? По принцип честваме Рождеството на Исус, земния учител от иерархията на светлината. Тук би трябвало да направим едно уточнение. Тази дата едва ли съответства на точното рождение на това същество, което познаваме под името Исус. Тя е избрана от църковните отци съвсем съзнателно. Това е последната седмица от римските календи, това са празнични дни. Съвпада с честването на бог Митра на изток, с зимното слънцесплене и така нататък. Това е сложен определен смисъл, който има и астрологическо, и нумерологическо значение, защото ако нумерологически съберем 25.12 година първа, се получава 38, път на живота 11, което от гледна точка на нумерологията е едно от божествените господарски числа, числото на вдъхновението, на откровението, на божественото присъствие, на идеите, които идват от най-високите селения на всемира.
Тоест, вложен е определен смисъл, когато е приета тази дата, защото хората са се нуждаели и продължават да се нуждаят от това да има рожден ден на Исус Христос. Ако църквата не определи такъв, нейният авторитет неизменно ще спадне. Това е нежелано и не бива да бъде допускано, затова още от най-ранни времена е възприета именно тази дата. А както виждате и предстоящия Великден също променя дните си в зависимост от лунните цикли. Това също показва, че има известни колебания при определението на датата. Тъй като евреите по времето на Христос се ръководили именно от лунен календар, не от слънчев. И месеците им не съвпадат с днешните месеци, както се възприети в нашата цивилизация. Така че тук има елемент на условност, който обаче е дълбоко премислен и крие такъв символизъм, който отговаря на същността в необходимата степен. Само един момент. Да. 25, 12, 37. Година първа става 38. Благодаря. 25 като лично число е седмица, числото на мъдростта и самотата. 37 като ключов възел единица, т.е. решаването на проблемите с мощ, с сила, с енергия, с първопроходство и така нататък. Всичко нумерологически издържано от Адоя. В езотеричната литература се среща и следната хипотеза, че всъщност е било разменено рождената дата на Исус с смъртта му. Тоест в някакъв момент на някакъв събор се събират светителци и решават да подменят двете дати. Това се среща като официална хипотеза, всъщност вашето мнение за... Има доста хипотези. И защо биха предпочели да разменят датата на Рождество с Възкресение? Аз лично нямам обяснение на това нещо. Защото вероятно са преценили, че зимата като сезон, в който преобладава студа, изколана е земята, покрита е с снег, макар че това не се отнася за района на Палестина. По-подходяща за появата едно живо същество с такава мисия, докато пролета с нейното разцъфане, обновление, с предлагането на нови вибрации, с едно цялостно обновление и оживление на природната среда, може да се свържи с Възкресението. Аз бих споменал за една друга версия, която обаче почива на далеч по-сериозни основания. Именно следвайки цитирания вече доктор Рудолф Штайнер, който е сериозен, велик посветен от висок ранг, който създава учението на антропософия, т.е. човешка мъдрост, за разлика от теософията божествена мъдрост, и който разработва своето учение изцяло върху ясновидски изследвания. Той е имал достъп до Акашовите летописи и то на достатъчно високо равнище, за да бъдат напълно достоверни неговите наблюдения. И след това въз основа на тях и на неговия собствен духовен опит с всичките му натрупвания от въплъщенията е създал това учение. Той говори, вероятно някои от вас са чели, за двете деца Исус, които са се родили едновременно в две семейства, на две различни места в обетованата земя. И едното от тях е израствало под линията на духа на Буда, а другото по линията на Заратустра, двама велики мирови учители от епохата преди Христос. Когато идва времето да дойде сами, да дойде мисията, да започне мисията, същинската мисия на Христос, едното дете си заминава от този свят, другото поема и двете енергийни линии, обединява ги в едно. Тоест тук става дума за една много сериозна предварителна подготовка от чисто енергийно гледище на това същество, за да може да приеме на 30 годишна възраст духа на Христос. Освен тези 42 поколения, които изброихме, намесата на две велики същества от ранга на Буда и Заратустра допринасят именно за такава енергийна подготовка. Защото, както вече споменахме в лекцията, колкото е да е бил
настроен Исус, колкото и да е пречистен на тялото му, то не е могло да издържи вибрациите на Христос за повече от 3 години. Така че в Божия план, който се отличава с съвършена точност, в който няма нищо случайно и всичко е измерено с точно с една милиардна част от секундата, ако така се изразим фигуративно. И самото разпятие е част от този план. И ако то не се е състояло, тялото на Исус ще е просто да се разпадне. Това е да покаже колко, с каква точност, с какъв размах работи Божия промисъл за мен. Бих искала да те попитам, какво представлява третото лице на Бога, Святия Дух, и защо грехът против Святия Дух е непростим, най-тежкият грях? Учението за точността на Бога е характерно единствено за християнската религия. Бог Отец, Бог Син и Святия Дух. За Христос вече казахме, че е въплъщение или проява на второто лице, Бог Син или Бог Слово. Бог Отец е Твореца, Бог Син е този, който осъществява Неговия план. Ето мисията на Христос е живо доказателство в това отношение. Светия Дух, третото лице, което според Библията изхожда от Бог Отец, от духовно-езотерична гледна точка представлява енергийния компонент на Бога, всемирната енергия. Тази, която в индийската древна философска мисъл се нарича прана, в китайската философия се нарича чи или ци, в суфизма се нарича барака, в египетската древна мъдрост, наследена от атлантите, се нарича анг. Това е Светия Дух на християнството, енергийния компонент. Затова и самите християни го наричат животворящ. Без енергия не може да се проводи живота, не може да бъде поддържан, не може да изпълни своето предназначение. А защо хулата против Светия Дух, както се казва в точния текст на Свещеното писание, е непростима? Всичко друго може да се прости, само не тя. Един от девизите на посетените от всички времена, който, уверен съм, и вие познавате, е всичко е енергия. Бог присъства в цялото творение, във всяка негова единица, във всеки атом, във всяко живо същество, именно чрез своя дух. Да похулиш този дух означава да похулиш Божието присъствие. Значи ти похулваш Божията творческа дейност, похулваш, подриваш основите на собственото си съществуване. Естествено, че такъв грях, казано от гледна точка и на законната лексика, не може да бъде простен. Има и друго едно тълкование, което съм срещал по-скоро загатнато, че в известна степен тази енергия е свързана и с сексуалността, т.е. с този творчески заряд от човека, който му помага да се възпроизвежда като биологическо същество и същевременно по линията на трансформацията или трансмутацията, когато тази енергия бъде преобразувана при мъдрото използване, тя се превръща в най-фина, най-чиста и най-полезна духовна енергия. Затова кундалини в човека, тази спяща змия, завита на спирала в долната чакра, първата чакра Муладхара, когато се разгръща, минава именно от най-низкото равнище направление на енергията да се стигне до най-високото. Има една последователност, която ако бъде спазвана по духовния път, позволява тази енергия на възпроизводството, чистото биологическо възпроизводство, да бъде трансформирана в най-висша духовна енергия. Затова възниква и на изток учението тантра. То се основава именно на мъдростта, придобита въз основа на този вид трансформация. Така че това е един частен случай, който позволява още едно тълкование, което не отрича първото, по-скоро го допълва. А може ли само да попитам още едно нещо, да, може да биде глупаво? Едва ли.
Възможно ли е това да е Святия Дух, да е женската същност на Бога? Тук става дума за две различни гледни точки. Когато говорим за троичния Бог, както е казано и в основния догмат на християнското учение, Бог е един по същност и троичен по лица. Той същността му е една, той е неделим. Но по отношение на функциите си в битието, той се изявява в три лица и вече ние ги изброихме какви са тези функции, няма да ги повтаряме. Това е гледната точка на Бога като същност и на неговите проявления в битието, което самия той е сътворил. По какъв начин той управлява това битие? Що се отнася до двата полюса, мъжкото и женското начало, ин и ян, според китайската езотерична и философска мъдрост, това е другата гледна точка, според която, за да се разгърне драмата на цялото сътворение, за да може да се осъществяват плановете на Бога на всички равнища, във всички полета, то трябва да съществува една полярност. Единият полюс – мъжката енергия, която е творческа, съзидателна, първенствуваща може да наречем, а женската е съхранителна, тази, която създава условия на мъжката да се изяви и това, което е сътворено чрез мъжкия принцип, да изпълни предназначението си. Тоест става дума за полярността, която заляга и като един от херметическите принципи. Третия херметически принцип е именно този за полярността, двойствеността или пола. Тя е необходима на всички равнища, за да може да съществува една огромна амплитуда между двата полюса и съществата да имат възможност за избор в рамките на тази амплитуда. Това са двете гледни точки, които се застъпват, без да се отличат. Искам да попитам... Дойде време на Жени да попитам. Как се тълкува думите на Христос, цитирам по памет, ето това е моето тяло и това е моята кръв? Да. Казани на тайната вечеря, който не е да е моето тяло, не е моята кръв, няма да се спаси. За жалост, от съкълна гледна точка, те са разбрани твърде буквално, което довежда и до възникването на едно от седемте таинства в православната и римокатолическата църква, именно таинството Евхаристия или причащение. Нарича се причащение, причастие, самия акт на приемане на тялото и кръста Христови, които са пресътворени в рамките на Евхаристийния канон по време на литургията. От духовно историчен гледна точка, разбира се, не се има предвид буквално плътта и кръвта на Христос, още повече той като космическо същество се проявява чрез тялото на Исус. Има се предвид неговото слово и неговото прилагане. Който не приеме словото на Бога, който не го превърне в елемент от своята същност, който не живее според него, който не го превърне в действителност, в начин на живот, на мислене и на поведение, той няма да се спаси. Следователно става дума за божествени категории, които, за да бъдат разбрани от съвременниците на Христос, са били предадени по такъв начин, образно. Плътта и кръвта символизират същността на едно живо същество от биологически гледна точка. Но в случая духовното съдържание е именно Божието послание към човека. И за да бъде разбран Христос, той го изразява по този начин. Тоест, който вкуси от плода на Божествената истина, който го съхрани в сърцето си, който му даде възможност да възрасте и да даде плодове, които да са полезни за всички. Той е така. Заповядайте. Аз съм присъствие, аз съм присъствието, това е равнозначно на Христовото съзнание, Божественото любов и единение. Аз съм присъствието, да. Или аз съм, аз съм този, който съм. Има и други варианти. Да.
Например, когато в Стария Завет Моисей в книга Изход вижда горящата, но неизгаряща картина, усеща, че има нещо свръхестествено, нещо велико, то го привлича, той отива там и тогава Бог му се изявява. И в 3 глава, 14 стих, когато Моисей го запитва кой си ти, той отговаря: аз съм вечно съществуващият. Това са различни названия на Божията същност, които отчитат именно това, че Бог е вечен, че Той е абсолютен, че Той е съвършен, че Той е всеприсъстващ или вездесъщ, че Той обхваща, обгръща всичко съществуващо. Тоест, най-дълбоките тайни на Божията същност са зарегистрирани в едни кратки слова. Присъствието също е свързано с вездесъщността или всеприсъствието. Всички те по някакъв начин отразяват Божията същност. А тъй като Христос е нейно пряко физическо проявление, живия Бог в плът, то съвсем спокойно, че със съвест можем да ги свържем и с Него. Защото ние говорим за Божествено съзнание и за Христово съзнание всъщност. Това са синоними. Благодаря. Да, Бори, ти няма да се забравиш. Една връзка просто мисловно, която беше свързана с кръвта и с това, което малко страта каза. Антропософите каза, че кръвта е носител на Аза. И то директно отиде въпроса, нали, за Аза. И всъщност, грешно, че в Евангелието на Йоан Христос споменава 14 пъти аз съм. Нали, под различна форма, аз съм пъти, истината и живота. Другото всъщност, не съм сигурна, че ги виждаме другите Евангелия, точно. Действително съществува връзка между кръвта и духовната същност на човека. Още в старозаветния мироглед на израелтяните е заложено виждането, че душата е в кръвта. Затова на тях Моисеевия закон и забранява да ядат животните с кръвта. Тя трябва да бъде освободена от тялото. Кръвта, носител на жизнеността от биологическа гледна точка и на жизнения принцип от духовна гледна точка. Така че има дълбока логика в това. Антропософите го наричат аза, ние го наричаме душата. Няма значение терминологията, важното е какво изразява. Жени, запомни ли си въпрос? Да, ако още някой... Аз накрая. Аз ще взема. Питай. Аз ще взема, но довършете това, защото да не се връщаме после пак. На моя втори въпрос беше то малко по-друга посока. Аз исках да попитам как християнския свят очаква второто пришествие на Христос. Очаква то да бъде в път, както е било първото му идване или пришествие. Както е казано и в Свещеното писание, да разсече като светкавица цялото небе от изток на запад, всички да го видят, при звук на фанфари, ангелски тръби и прочее. Тоест едно чисто физическо изявление на Христовото пришествие в земен материален план. Така го очакват християните. Докато то вече, както казахме, от езотерична гледна точка се е състояло. Разбира се, говорим за етерния план. А има ли начало? От кога? След като приключва мисълта на учителя Бенисад, но поне аз така смятам. Да. Иначе никъде в литературата не съм срещал точно указание, защото тук има също елемент на свободна воля. Независимо, че учителя Бенисад идва от Божествения свят, независимо от негови огромен, колосален духовен потенциал, когато той също се самоограничава милиони пъти в едно материално тяло на историческата личност Петър Константин Дънов, той също притежава свободна воля. Тоест, има някакви възможности да не да не бъде осъществен Божия план, а да бъде разгърнат във времето по различен начин, с различни темпове, с различни нюанси. И затова аз си позволявам да смятам, че след като приключва окончателно неговата мисия, след заминаването му на 27 декември 44 година, тогава вече са били създадени всички необходими предпоставки. Земна таура е била подготвена, както и достатъчен брой последователи, които да разнесат факела на това учение и да има връзка с етерния Христос. Благодаря.
но това е лично предположение. Не мога да имам, нямам рационални доказателства и не мога да имам. Заповядайте. Значи аз искам да изкажа благодарността си, така много хубава, много точна лекция. Това, което ни предстои да празнуваме на Велик ден. И в тая връзка искам да попитам, нали, тъй като това е материал, който не може така отгоре да се погледне, аз поне ми направиха няколко неща много силно впечатление. Това е поколенията ти, 42 поколения, които са подготвили проявлението на Христос. И това, което казахте преди и след това, значи тези, които са преди Него, нали, са подготвили, тези, които са след Него, са укрепили и утвърдили Неговата работа и всички останали, но за мен въпросът е, ние, това, което връзката, която направихте с Биен Садоно и с Радолштайна, ние по какъв начин ще преживеем това възкресение, нали, защото толкова много работа, толкова, нали, дълъг период, ние по какъв начин трябва да го опитим за това, защото виждаме, че работата е много отговорна. Имате предвид как ще... Самото възкресение, нали, самото етерно, нали, това, което казахте за учителя, че това е, нали, следващото, нали, продължението на Христос. Ние по какъв начин трябва да го преживеем? Да преживеем възкресението, да преживеем контакта с етерния Христос. Точно и... така. Като придобием етерно зрение. Всяко едно от полетата или световете в Вселената, а тя е структурирана по седморен принцип. Така че всяко едно поле или свят има 7 подполета, които се различават по своята вибрационна частота от най-низкото към най-високото. Вибрацията се увеличава. Ние сме тук в света на най-късата материалност, както е известно на всички. Но ние, огромният процент от земните хора, съществуваме, живеем само в трите най-долни подполета на физическия свят и на физическото поле. Тоест, веществото като твърдо течно и газообразно. Има още 4 подполета към физическото поле, които принадлежат именно на етерния свят или на етерното поле. Топлинен, светлинен, химически и жизнен етер се наричат те. Отдолу нагоре по степен на субстанциалност, на финност. Етерното зрение представлява възможност ние да надникнем в този свят, етерния, да имаме пълноценен контакт, двустранен, да можем да наблюдаваме процесите на етерния план и по някакъв начин да взимем участие в тях. Известно е, че етерният дворник на човек или неговото етерно тяло, това е тялото на жизнеността, на здравословното състояние, което отстои на около 3-4 см от физическото тяло и изцяло обгръща със същите контури материалното тяло на човек. Етерният двойник може да бъде отделен при различни случаи, както е по време на сън или по време на медитация, може да служи за носител на съзнанието и така нататък. Но тук става дума за съзнателно придобиване на етерно зрение. Аз лично смятам, че има 2 основни пътя. Първият, това е пътя на естественото, плавно, последователно, духовно, нравствено развитие и усъвършенство. Когато човек върви по своя път така, както Бог му го е предначертал, като използва своя потенциал, физически, емоционален, умствен, духовен, по възможно най-добрия начин, и се движи равномерно по духовния път, постепенно той придобива всички тези качества, които ние наричаме свърхсетивни способности или свърхсензорни, сега на по-модерен език казвам. Тези, които притежават екстрасенси, пророци, велики духовни учители и прочие. Човек започва да ги придобива равномерно, последователно, като резултат именно от своето естествено духовно развитие. От друга страна има и специални методи, които може да откриете в езотеричната литература за развитие на етерно зрение. Те са свързани, например, с това да изберете една такава бяла стена и да поставите някакво изображение,
и да се концентрирате по пътя на концентрацията, съзерцанието и така нататък, концентрацията с запалена свещ и прочие, прочие. Има много такива методики. Въпросът е човек да не си го поставя като самоцел, защото той времето и силите, които ще отдели, може да ги използва за други, да речем, в някои случаи по-полезни неща. Но ако той държи да го развие тук и сега, има достатъчно такива духовни практики, които ще му позволят удобно постижение. И не е чак толкова трудно. Даже за човек, който по никакъв начин не е трениран в тази област, ако притвори очи и достатъчно дълбоко се концентрира, може да види аурата на този, който е срещу него или на някакъв друг предмет и така нататък. Всички ние притежаваме като потенциал тези способности, но най-добре е те да се развиват плавно и последователно. Защото по духовния път насилието над самия себе си или над обстоятелствата винаги дава отрицателни резултати, в някои от случаите са фатални. Не бива по никакъв начин да прибягваме до насилие. Да, още един въпрос. Имам само една хипотеза да изкажа за размяната на Рождеството с Възкресението. Това ми изглежда много състоятелно, понеже ясно в Евангелието става въпрос за Пасха, а Пасхата в еврейската традиция ясно как се определя и тя няма как да бъде... Смей. Да. Другото нещо, което искам да попитам е, те са два въпроса. Единият е, учителя като говори за второто пришествие, той тогава явно влиза в голямо противоречие с църквата. Защото те, нали, тогава църковното разбиране, ако е така, нали, ви го представите, всъщност той казва нещо революционно. Сравнително, нали. И вторият ми въпрос е за 72-мата ученика на Христос. Нали, на Рила има 72 стълбички, които ние знаем. Обаче, кои са тези ученици? Така, по първи въпрос, естествено, че има огромна разлика между традиционната каноническа църковна теза и това, което каза Христос. Ние вече изяснихме, че християните очакват едно плътско присъствие, макар че е удохотворено или прославено тяло, докато учителя казва, той ще дойде като светлина в умовете и сърцата на хората. Тоест тези, които са подготвени, тези, които са израснали достатъчно духовно отношение, ще го приемат като едно невидимо присъствие. Той ще озари, нали сме тук, по линия на озарението, той ще озари сърцата и умовете им. Той ще изпълни душите им с Христовата светлина. И няма да има нужда да има ангелски тръби, фанфари и прочее. Тоест външните изяви ще бъдат излишни, защото това ще бъде вътрешен процес на пресътворение. Учителя го е казал съвсем ясно и границата, сравнението с християнското църковно становище е огромна. Що се отнася до тези 72 ученика? Това е така наречен външен кръг от Христови ученици. Той е имал вътрешен кръг 12 апостоли. Имал е и още други, 60 на брой, които заедно с апостолите стават 72. Това е тези от неговите ученици, които не са били толкова приближени към него. Какво означава, че не са били толкова приближени? Те не са били до такава степен израснали в духовно-нравствено отношение, както първите 12. Тоест, не са били толкова добре подготвени, не са имали толкова висок духовен ръст, колкото 12 апостоли, най-близките му ученици. Но те също са се движили с него, също са изпълнявали задачи. Когато той ги изпраща да проповядват, той изпраща именно 70-те. Когато им казва, където ви приемат, яща каквото ви дадат. Ако не ви приемат, изтупайте си праха от турбата и този град ще отговаря в съдния ден и така нататък. Това е групата на 70-те. Тоест става дума за негови ученици, които са на малко по-ниско стъпало с цялата относителност на това определение. Между тях също е имало много издигнати души, някои от тях са цитирани в Новия Завет, помощниците на апостол Павел, на апостол Петър, примерно този
апостол от 70-те, който е проповядал по нашите земи, Ерм. Той е много известен. Имало е една книга, написана от него, Пастирът на Ерм, която се е чела през първите векове, до 4 век, се е чела в всички християнски общности, като свещен текст. После, когато идва момента да бъде формиран новозаветния канон през 4 век, тогава вече тя е била, не е била включена в новозаветния канон. Но имало такива много наброя ученици, които са помагали на 12-те апостоли или пък са изпълнявали самостоятелни мисии, включително и по нашите земи. Тоест става дума за един външен кръг в сравнение с вътрешния на 12-те апостоли. Ако няма други въпроси, аз ще прочитам няколко от словото на учителя за Христос, цитата. Как да намерим Христа? Онова тихо шепнене, което често имате, какво е то? Това е Христос. Той често ви шепне, но вие не го слушате. Когато Христос ви заговори, вие ще усетите това под лъжичката, близо до сърцето и дохожда отвътре на вашата душа. Когато един божествен пратеник дойде от небето при нас, иска да ни каже, че без чистота никога няма да видим Бога. Без святост няма да го разберем. Без любов няма да го почувстваме. Също така без милосърдие и без правда. Трябва да разберем какво нещо е любовта. Някои от вас я разбират. Вярвам, че я разбират. Но трябва да я разбирате повече. Любовта винаги носи със себе си омраза. Ако любиш доброто, непременно ще се гносиш от злото. Следователно, любовта не може да разрешава въпроса да донесе спасение на хората. Кой тогаз ще спаси света? Това е този ангел. Той е Христос. Той е милосърдие. Само в милосърдието няма сянка. Само в божественото милосърдие няма раздвояване. Затова трябва да се учим на закона на милосърдието.